Deja. Добрата, нали ти казах позиция, за какво ми даваш всеки хора да отидем? Ето така. Обиди се назад. Така добре ли си? Като генерал. Червената победа от Елиси. Не си. Няма да бъдеш, кидери ръката. Абе, мога. Бронзовите дивизии са ги подаваме на 200. Не се зели, не е жалел. Не. Не си ми топо. Той сега има някаква нова схема с Зидан. Да го снайпаш за по-4 гола, защото той толкова върви на минимум. И да го подаваш. Много бързо върви, ама... Трябва да се боят штрака, не? Да. Другото е схемата на Байер Мюнхен с Питфилдерите. Слагаш злато, мидфилда, Байер Мюнхен и те върват всичките на около 3-400 и излизат на често, ама без да слагаш име, излизат на